Тъй, както обещах да направя видео, да покажа какво прави. Сега единственото, което съм смъкнал батерията и съм отворил долния капак, защото слагах друга рам. Сега 19 волта и половина съм ги настроил, колкото пише отдолу. С преходника го включвам. Така. Старт. Лампичките тук светнаха. Ето сега. Дел. Starting Windows. Автозареди, значи ти си късметли, аз не съм. За първи път стига до тук. Боже, направо съм изумен. Смятай колко пъти пробвах ония ден. Добре. Ето консумацията е варира между 2 ампера, ампери половина, 2 ампера и половина. Зависи точно ако зарежда. Така, нямам температури, нещо може да изкараме тук. Процесора работи така, памет, монитор на ресурсите. Обаче температури къде може да се видят? Ето е процесор RAM колко използва. Не. Ти не ми върши работа. Добре, правим друго. Ето, това е SSD-то, това представлява преходника, който се пъха на мястото на DVD-то и изглежда като DVD. Значи сега гася компютъра. Така, изгасна. Така. Сега една флашка ще му сложа и да видим дали можем да заредим Windows.
Казахме, че Windows 7. Така, флашка тук не. На тая страна. Окей. Тук пъхнал само флашка. Стартирам и помпя F12. Хоп, изключи. Видя ли? Сега даже не включва. Виж сега, трябва да изключа кабела отзад. Да го включа пак. Ето влязала е до края. Натискам. Лампичката светна. Хоп, изключи. Да кажем, че е възможно да е DVD от нещо. Сега махам флашка, вадя и DVD-то, което сложих. Тоест, това. SSD-то. Махам ги. И това. Сега не искам. Трябва пак да изключа. Такива едни чудеси идят направо от свет на индикатора. И пак изключи. Така прави. Не знам преди първия път как запали изобщо и как такова. Често ти казвам. За първи път се случва, над 20 път съм пробвал. Така, това видео го спирам. Сега ще пусна друго видео, да не стават много големи.